Но така стана. Какво положение? Тренирам се. За какво? Чува се какво направя. Нещо интерес няма. Това много, това много. Кое е ново? Пъти има, виж. Пъти има, а? Те направиха окултика, виж. Много сериозен, бе. Трябва да ви кажеш. Телефон ще няма. Телефон ще е сериозно, бе. И то сериозно, да. Виж? О, това е не е телефон, това е Какво камера. Не, ти си камера, не, виж, че телефон, виж. Ето това. Виж, какво става? Ти, какво става, добре ли си? Добре, няма пари, бе. Пари няма? Няма пари, За какво си пари, бе? Какъв за трябва ти? То много. Много? I want more. I want more. Аз искам още. Ай! Си много сериозен, бе. Мадами няма. Къде са? Ама ти кой ги правиш на мадами? Те са само заебани. Само за друго не става, но? С други работи. Ама предимно заебани, не? ти ги знаеш, аз не разбирам. Трансформърс, гледал си го филма? Трансформер, да, Олия, да. Трансформер, Аки Трансформер, не. Кажи, как е? Трансформер, Аки е трансформер? Транспортер има, транспортер филм има. Друго? Не ми се говори. Що е? Какво означава трансформер? Аки Трансформер означава се трансформирам се, превръщам се в друго. Има един клип, Аки Трансформер, се е известен, Лил Уейн или ако още световно известен. От човек става, но това е невъзможно, само по телевизията го дават. Човек става хеликоптер, после автомобил, после пак обратно. Значи това е много сериозен. Сериозен е. Сериозен е по-хубаво от несериозен, да? Много ясно. Та работа, да не е като на работа. Питам ме, не знам аз. До вечера къде си? Вече не знам. Нещо интересно няма ли? Какво се нарад? Само... И ми се добре, няма. Що бе, стой тук сега, къде тръгна? Що кажеш тази жега, ще удари слънцето? На плаш можеш ходиш? Що? Можеш ли плуваш? Мога. Ами, що не ходиш да Ти му плуваш? си имаш, да? Къде не ходиш? Какво е това? За пари не знаеш. Аз пари правя от тебе. Не, слушаш има. Слушай, ела тук, кай, що не ходиш на басейн? Не знам, да. Седни тук искаш, бе, ко? Има пускай. Кой не те пуска, бе? От лудниците не те пускат. Кой не те пуска? На басейна няма пускай. Ама ходи на реката? На реката мога да ида. Ама там плуваш ли? Хубаво, ко? Ама с мадами ли ходиш ли? Ба. С кой? Сам. Аз ще отивам, бе. В тази жега ще удари слънцето, бе, стой тук, бе. Тук, бе, ще му удари слънцето. Страхта, не? Ще му удари главата, каската ще повърта повече. Хапчета пил ли си, бе? Какви хапчета пиеш? Абе, ще опитай да ме. Интересно е, бе, ко? Какви хапчета пиеш? Леполекс и Калорекс. Лепонекс и Калорекс? По колко? Конволекс. Конволекс. Колко пиеш на ден? 4 дни вече. Кома си? Кома си? 4 дни вече, бе. Аз викам сериозни работи, въобще трябва. Хората сега ще се информират от тебе, разбираш ли? Който дойде на твоето, да знае какво да пие, как да пие, да ходи на реката без пари, това. Хората изобщо. Хубаво, там ли се говори, нали знаеш? Махни на камерата за чао. Какво трябва? Трябва дела. Дела трябва.